Здравейте, приятели! Време е за поредната серия на Готвих цяла седмица и никой не умря. В хладилника намерих и ни печал, ни тиквички, които молеха за спасение и реших да бъда тяхната майка Тереза, с риск да ни излязат през сещате се къде. Планката направих си ромашката от вътрешността им плюс яйца, но компенсирах с кашкавал, за да изглеждаме заможни. А това беше салатата, защото аз съм израснала в тежък лукс и съм закърмена с киноа и годжбери. Следва крем супа от грах с пармезан, която може да ви изглежда като върната поръчка от 6-месечно бебе, но всъщност беше топ. Импулсивно реших да се поглезим и с любимите ми пресни картофи със сос, ама след като им видях цената, установих, че до края на месеца ще ядем основно дървото. Емоционалният шок компенсирах с бананови палачинки и рецептата съм я качила в инстаграма ми, където ви упорито отказвате да му последвате. И да не речете, тая ни пробутва само из гъзици, ви една селска супа с коприва и яко орехи. Мъжът ми вече имаше крайна необходимост да види гърджи пред себе си, но единствените, с които разполагах, бяха пилешки, затова му ги приготвих. Тайната ми е, че ги мариновам в мляко и майонеза предварително. Този лав бъркоч също не е повръщанко, а чия пудинг с овесени ядки и боровинки. Седмицата завършваме с едни пълнени картофи с кайма, заедно с седмицата обаче свършиха и парите, затова кашкавалът отгоре беше в количество колкото за Бог да прости. Повече ефтинджоси и елементарни като авторката си рецепти ще откриете в книгата ми, линк ви оставям в коментар. Аз продължавам да ви я пробутвам, вие продължайте да се правите, че не ме чувате.